на язовира на Хлевени. Да, Валка. Вало, как хвана рибата? Те фана, човек, на две ръки бях, ма не познах водицата. И тя ма взе, какво ме направи? Ами тя на целият те гръб, бе, човек. Да. Облечи ли те? О, Ама на ръце ли я хвана или на водица? на водица. Чакай, какво става? Леле, яшко койла. Оле! А, остай го в касетката сега, остай го. Аз гледах. Да. Ей, той уби! Гледах вътре. Той уби Шарана! Шарана, кръв потече! Или как? Къде бъбаш? Сам ли го Той хвана, Вало? О, Ти го уби, бе! Сам Ти ли го го уби, хвана? бе! Кръв потече, бе! Сам. Бяхте само двамата. сам го фана, бе. Ама озори ли те, Вало? Еми, как няма зори, бе? Аз бях на 2-3 ръки. Мале, какъв е глупо. Ти вода пиеш ли, вода? Еш какво парче, Ти вода пиеш ли? Я се помириши ръцете сега, Вало. бе. Ух, Я ги оближи. Оближи ги. Дай да го прибери. не го духай, бе. И това беше за Шарена в Хлевени, дето го е Не хванал, го Вало. духай, бе. А, какво ви кажеш? Добри вълци. Да го духа? Не, да го духай, така. Я бе, Момент. о, що? Шест! Снимаме момчета. Шибри! Хората са много Еш доволни какво, бе? от заловения шаран в Хлевени. Да. И това е... Я си покажете ръцете, господине. Ръцете. Моля. Така. Също колегата Елхан взима интервю. Да. Айде да играеш, Колегата бе. Дидо. Може? Да. Айде да играеш! Аз ще играя, ма... Дай! Валю, значи той ще го качим в интернет, понеже си... Ти знаеш, на нашия ще съм виждал по-големи от мене. Такава риба в язовира на Хлевени.